Бих искал сега да дам думата на един мъж, когато аз доскоро не познавах, но който опознах от делата му, които лично мен ме впечатлиха, когато той ноември месец си позволи да не разреши българското небе да бъде отдадено на други сили. Давам думата за приветствие на кандидата за президент генерал Румен Радев. Скъпи сънародници, уважаеми господин Малинов, уважаеми гости, благодаря за поканата да бъда днес заедно с вас. Една силна емоция обединява днес всички ни. Хора безпартийни, хора от всякакви партии и региони на България. И това е нашата историческа признателност към хилядите руски войни, които заедно с българските опълченци донесаха свободата на България. Днес отношенията между Европейския съюз, това число разбира се и България, и Русия са в труден период. Убеден съм, че ролята на България е да съдейства за преодоляването на този проблем. Крайно време е отношенията ни с Русия да стъпят на една открита, ясна и прагматична основа, лишена от всякаква идеология. Трябва да възстановим диалога и доверието и да предотвратяваме всяка ескалация на напрежението между НАТО и Русия. Ние, като членове на НАТО. И едно трябва да е ясно. Да, България е лоялен член на НАТО и Европейския съюз. Но нашата външна политика трябва да се разработва в София. Тя трябва да бъде съобразявана с нашите национални интереси и да бъде отстоявана навън в тези съюзи, в които членуваме, а не да става обратното. В никакъв случай не трябва да се обявява Русия за враг в тази сложна световна обстановка. Всички виждат, че през последните години Русия стана непреодолим фактор в решаването на множество проблеми от съвременния глобален свят. Трябва санкциите срещу Русия да бъдат отменени. Защото тези санкции вредят еднакво и на руската, и на европейската икономика. Никой няма полза от тях и нищо добро от тях няма да видим. Трябва да се стремим да възстановим търговските отношения с Русия, които пропиляхме с лека ръка през 90-те години. И трябва да върнем българската продукция там, където беше, на необятния руски пазар. Културната и духовна връзка между нашите два народа е капитал и за България, и за Русия. И вие днес събрани тук сте проводник на тази връзка. Благодаря. Наш дълг е, като българи, като родолюбци, да предадем на следващите поколения топлотата и човечността в отношенията между нашите два народа. И да докажем, че вековното приятелство между българския и руския народ ще надживее всяка политическа зима. Успех и честит празник!